Сега влизаме в една сграда. Ето тази ще влизаме. Айде да снимам. Ето това ще снимам за сега. О, спиони! Тук има буквално туалетна. Това там. Да влезнем. Нищо няма. Там има ли? Не, там нищо няма. Не, там. Да, виждам. Да, мама. Мивка. Мишка. Симпл мивка. И отново да скаже. Това е заключената врата, за която говорим. Чай. Може би това е за... Ето това го блокира. Пробвай. Ние трябва да бутнем, не да бутнем. Тук може много добре да видим какво там. Ама че видях проблема. Няма се отвори, заключено е. Ела да покажем на това, да ми да подвали. Да, ма, там някак си да се качим. Не, то не може да това не е там, е стая. Това там е стая, ама е за... Тя ведем отвъд, за да ведем там да видим. Виждай. Нищо няма да бъде. Сетих се какво е. Хора, всъщност аз се сетих. Нали знаеш, що да викаш, че има друга стая? Да. И това е малка част от тая стая тук, където е пералня. Може би. Ето вижте хора как изглежда тук. Това може да е било кабинет или за час нещо. Ама е било от час някакъв кабинет за нещо. Ама това е. Хора, това беше от нас или да не е от нас. Това. Добре, това ще е клипа. Айде, че. Subscribe за канала, ако искате още такива видеа и чао!